Причина номер едно хората да грешат, както и да се държат неадекватно, също да комуникират, реагирайки на някого, без въобще да се усещат защо го правят. Да, дори служители, които са много добре обучени и с много голям стаж, правят тази грешка. Всъщност, всеки човек може да я направи. И кое е това нещо, което ни пречи да взимаме точните решения, когато трябва, вместо да реагираме и да грешим. И причината за това е, че не си в сегашно време. Има упражнения, които могат да ти помогнат да си повече тук и сега, защото когато си тук и сега, почти никога не грешиш, виждаш много добре ситуацията и много бързо можеш да видиш изход от всяка една ситуация. Както и комуникацията е на много добро ниво, не е на ниво просто реагиране без никаква наистина здрава мисъл. На уебинарът ни даваме много лесно упражнение, което може да те преведе в сегашно време. Но запомни, всеки път, когато не си в сегашно време, реагираш, правиш грешка, взимаш неточни решения,